какво прикараш, бе? И откъде си? Викам, Бяла Слатина, Врачанско, на халата, улица Латинка. Ами, за какво парче е това? Викам, за 27 сантима, добър, проблема няма. Ето, не, момче, какво говориш, бе? Ти жена ли си? Викам, да. Всека вече, викам, си е без жената. И жената от леглото бега. Отзор. До снощи. Ще ме умориш, бе. Тук голям, 27 санти. Който го така сега, като надре, като пия сега, отивам сега надре. Блъскам ме, бе, яко. Се изчупи изурват. Как ще бегам, от тебе ще изпия при майки му. Викам, отивай тебе. И така, сега вече се. Не беше жена на лева, ще рече то. Тя ще забегне по други. То, педрак, така, ще намери друг. Я ти гъри сега да те запомни в... С враня луи. Да. Бях една приятелка, кога ми дава бира. Мире пред И добре, ама, я дихам в тугарата, гледай и викам, колко? Викам, не 50. Викам, проблема няма, тя не яла. Викам, там ми панадега, бията ма пиха на мастика. Она шапавата с краката, къде одита? Удариха на мастика, отигнах в туалетни, тук къде Отзад. Къде го ударих, викам, какво това? Вика, това вино те помага. Наслоня хубот. Вънко бяха полицаите. Мъчка. Що ги натърсил газарет? Викам, мъчи, чакай да пирам такова плик. Викам, пликове, чанти има на магазин. Не бе, аператив и го, викам. Какво аператив? Плика да сложи, плика вместо презерватив, плик да сложи. И тя вика, какво е това? Викам, чанти. Хората продават чанти. Не това са слага така на уй. Викам, ма те бе, са туде на уй. На уя шапчица му слаги. На уя шапчица. Тогава след това... Найлон служи, найлон. Намери там найлон, лайлон. Найлон, че го завила, айде ка минал зади. Къде да минал зади? Зад гаража. Викам да теба, мали, да теба. Я фърви гашите. Лък, нещо, путка, го за теб. Трът! И го прострела. Козлето, това козлето е. Козлето е. Тя гледа филма, не бой се. Тя чу за уй да гледа, виж каза е клоп. И добре, ама и като... Тя се разпръчи, ще ги натръти, ще не ги не бой се. И като... Козата чу за уй. Ще беше коза. Тя се разпръчи, ще ги натръти, ще ги изкарате такова черновръцка ви да ги е. Така един цигин махалата е била на кучка. Ама кучката, колко трябва? И ги изкара къдра, бе. Блонки. И добре, той чупа, как е, така, ама ние с бърчери пиеме бира. И той го заведе на кучката. Така, куче се обърна и каза, и го хвана за ръката. На малкия така. Обали ги така, та не видя. Я кажи, като си дойде твоята от работише при нещо и като си дойде, кажи, как кажи на това, как беше за ония клипа, да бехте снимали. Весела, това мама, кажи, как беше. Чакай да виж какво става. Аз си ги гледай какво става. Работи жената при нещо. И си глада вече. Без си дойде. Долу си весела и я викам, неговата мама. Цял ден работила тази жена па весела. Цял ден работила, викам, сега пада весела, викам, неговата мама. Ма жена, нещо много си весела. Ти си гледа работа.
Баба. Днеска така, утре така. Днеска така, утре така, други ден, я чух, охо, тя си дура зеле. Зеле? Викам, Зе, Барабар с кучанът. това. и я викам от жена, чул съм нещо, че там дигаш барака и се удараш. Мъжът, ако я верам, ти да умреш. Чакай, мъжена! Чакай, мъжена! добре, аз. Ти да умреш. Ако така, тя казва на цигански, ако така, ти те мереш. Ти да умреш. О, мамка ти не ба. И добре, ама викам, внимавай в играта. Довнимавай. Добре, мъж, ще внимавам. Добре, нема се еба вече. Само по-малко. Да. Айде на други ден, една ми казва, мале, жена ти, Ги понят като чорбаджийска чушка. не, се качи в едно БМВ и отиде за къде попица да лова риба. Да лова риба. Викам, ама въдица има ли? Нема. Кашало от та риба, викам да е. Кашало от та риба, викам да е. Викам, ще зарам, без въдица риба не мога да се лови. Върна съм, мале, тя разлоша това, върна съм, жена, много се разлоша. Абе имаше ветър, то имаше ветър, като сега е. Викам, сега съм виждал, път да няма ветър, да разлошам, съм виждал. Викам, жена, да не е тук, човек, кога ги ебах, да ги еба, викам, да еба. Чакай си, помислям. Значи Славо ги е беше това млади подруги. Я го дигах, изправи се, айде Вихорчо, изправи се. Чаках, като кон на празни ясен. Не, няма. Одих при комшиката, айде се ударим. Комшо, сега съм в Менис. Викам, мина са 10 дена, по-преди. Може операм се оправи. Викам, а пея минах на ручен прерън. Разбираш ли? Така. И друго да карам. И след това, па другото ми кумшик. Кумшикът ми се блибе. Идва при нас за кафе, за цигари, не помним цигари. Комшийките дойдат при тебе, па жена ти оди с другите. Значи си слаб е бажда, бе. Я ще ги пида, Значи си слаб е бажда, бе. Я ще ги пида, Език, че е 27 сантима без главата. Весел. Добре, весел, и песента, айде бе кънчо, Език, че е 27 сантима без главата. И каква 7 сантима. Миткрет дай ми, имате и вика, айде бе Инка, викам, дешна познаш този човек, Вика, чапай Инка. Чапай Инка, ти да гледа, Сега се ги слангьосвам. Къде има меси с мене? Викам, къде го познаш това? Ти го дава по телевизората. Викам, не знам. Значи те мереш има. Кажи неко друго такова, неко лав друг. Добре, ама все съм виждал, но добре, ама... Ме као дикте, кажи. Тя кажи као дикте там на вашето село, жена където е от вашето село там. И как ги беше хванал войник, как ги виде, он е в падината ги ебе войник. И какво стана, я кажи. На Ставерче? На Ставерче, кажи. Отивате на Ставерче и какво? С една тя да те пика, казва. Чакай, много бързо. Да, хоп. Давай, казва. Така натисни на реки. Ти по още реки, не бой се. И добре, ама отидеме там. Нали, баба, дедо. Да, бе. Те сега да пият. Младо семейство биле, млади. Ти старци, я имам шурък. Ама вие сте младо семейство биле, тама сте се оженили. Тама сте се оженили. Тама сме оженили. Имах първо дете. И отидеме на Проскът, шуръка.
това, ама. Ама, Ядохте, пик. Целували да си захуеш, ама и баба си запъткала. И добре да му чувам ръка, той се не на ръка. Вика, и аз се запръчите да му чувам ръка. Майко, не може. Зет, няма начин. Целувах му ръка. Ядохте, пихте, какво? Пихме, ядам. И изведнъж какво стана? И изведнъж... И кой дойде там, дойде един? Чакай, де, много Затворник ли бързо. дойде? Затворник ли? Чакай, де. И... То си ги е тесал по-направо си. Един затворник си дошъл, я човек, това не е взял путка, бе, 2 години. Хвала, моята, Не, Чакай. кай излезна, ти отиде да ги намери падия. Кай излезна, кажи се седе на масата, кай излезна от само. И излезнах, завари ги, как ги теглих.